Здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Клауди и това е следващият епизод от Майнкрафт. Оцеляването ми епизод. Не знам кой, защото не ги пиша по някаква причина, защото забравях бройката. Знам, че мога да видя, но ме мързи. Това го записвам за 100 595 път. Ще го за трети път го записвам. Да, тук знаете тая Netherworld ферма. Пътеката я продължих. Nether портала тук. Някакво импровизирано място. И пътеката на стълна пак го направих. Между другото, сложих още един често, в който имам... Да, в който имам много неща. И тия са някакви тъпи. Ама тази братва беше Овкарай. Нищо. Тук има крава, убивам я. И не лагва нещо. Още един път да честите на този, на победителите от giveaway. Да, това не го гледайте още. Всъщност, гледайте, защото тебе стои това е много тъй, че трябва да го покажа. Това е някакъв декоративен фонтан, от който използвам фермата. И си слагам нови после. Ама Sugarcane житото не ги ползвам. Така, това е фонтан, в който целта му е долу да има ферма за дървета, за което няма място. Но, сори, мотори. И построих елха. И много прасета. Елате прасенца. Разложете се. Аре, правите бебе. Това няма да гледам. Между другото това, ако се чудите какво е, в коментарите напишете кое ви харесва повече. Това с колостона. Или това. Има тъпи прасета. Ема също така. Стои на смилска. Така да е почваме. Като цяло на мен повече това ми харесва, но ако на вас това ви харесва. Добре, напишите с дърво или с кобълстон. Ако на някой не му е ясно, това е с кобълстон, това е с дърво. Това е елхата. Това е огромна. Не чак толкова. И отгоре сложих един голдблок. Това е къщата довършената, дето отдавна я правих на стрим. Няма нищо. Между другото тук сложих сия с цвете. Или не съм работил по детайлите още. Фермата си е същата. Това, което започнах е тази къщичка, обаче тъй като клиповете по 100 пъти трябва да снимам и нищо не става, или ще дойде някой зомби да ме убие, което едва ще се случи много често, ама или пък ще ви бъгна Майнкрафта и ще ми спре, ще ви пребе клипа. Или да. Другите горе-долу мисля, че ги знаете. Така. Почва да стрима. Момент звука ми е доста силен. Ще го намаля малко. Така, тук бях започнал с тия тъпи слабове, но имах само проблеми с някакви зомби вилиджери. Поне това стана както трябва. Добре, това направо е така. Товара е готов. Да, тук мисля да има фермичка. Не, ще сложа някакви честове. Дай съм хрема. То така. Защото съм про. Аз не съм про. Как ми засече изведнъж, майко. Между другото, вече качеството на клиповете е такова. Между другото, кажете пак в коментарите, като създали нещо такова. Кое ви харесва повече? Да има повече по-хубаво качество или повече или да не ви лаги? Аз го направих да ме на 20 FPS, да съм с 20 FPS и качеството да е 360. Надявам се да се вижда хубаво, защото аз виждам хубаво, ама... Да, така. Почти завършено.
Тая каштурка. Това тук има ли го тук? Не. Това е някакво блок, дето закачвам по тях. И това какво е? Тук е прозорец, да. Тук се взема слаба. Да се взема слаба. И постоянно ми излизат някакви тъпи реклами. Тук съм го направил. Слаб стълбичките. Така. Окей. Тук ще завършим. Мисля, че е завършено. Поне мисля. Почна от малка вилиджър къща, която се превърна в ти тъпата, още по-тъпа къща. Така, това стълбище вече ви трябва, тъй че го махава. В Нитъра намерих фортресто на спам в фортрес на другото. И това е яко. Между другото... Не се чува това. Такова нещо в печките. Между другото, малко ходих да купам и намерих някакви неща тук. 16 голд. Направих TNT, за да мога да изкупая това и после малко го редактирах. Особено пък тази дупка там, дето я направих. Трябваше да я запълвам, после да я поливам отгоре с вода и пак да я купая. И тук вътре имам вълшебно килимче. На Аладин. И долу има Redstone. Това е малко копирайт, ама както и да е. Нали е вълшебно килимче? Окей. Дали е вълшебно килимче, тъй че... Окей. Окей. И да. Няма тема на какво да говоря. Между другото, скоро мисля да няма стрим, защото просто няма. Пък и един час кой ще правя в този стрим нещо. Нека да си имам някаква работа там да върша в сервери. В Brothercraft трябва може да джуна, ама за съжаление го затвориха и някой казва шайпито само и там някакви лъжи, така. И някакви цигани само влизаха и трудното какво да прави момчето, затвори сервера, какво и друго да направи. Не, първо сложи някакъв мап, там някакъв паркур и там всички се биха тогава и пак отведения и лъжи и такива. И накрая Торито направо затвори сервера. Няма смисъл от тайпито вече да го казвам, така че надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате и вероятно няма да има интро и аутро. И вероятно това е края на клипа, но... не се довърших изречението. Няма да има интро и аутро, защото не мързи да слагам. Но иначе имам интро и аутро. И някакви мръсници идват да ми... Тук да ми правят някакви неща. Морков! Тенкс. Ето не ми дай морков. Ти нещастник. Не го мезнах. И да, хора, това ще е края на клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, вече го казах, не забравяйте да се абонирате. Аз бях Клауди и... Чао!